издръжливост, Таня Стоилова и Илка Дечевска ще представят традициите в региона. Давам думата на Филип Синаков. Здравейте от мое име. В така един кратък вариант на основните специфики, които са били характерни за типичният бабин ден. В днешно време ние знаем, че той в съзнанието на хората се появява за всяка една жена, която вече има внуче, нали, че чества и празнува празника си. В миналото обаче тази чест или на пиедестал е била във всяка махала или селце възрастна баба, която играе ролята на днешните, нали, в модерната медицина, акушер-гинеколози и всички останали специалисти. Да именно на почет и в просто респекта, който всяка една родилка, преминала през този период, изпитва към съответната баба, на 21-ви по стар стил, по нов стил на 8-ми, нали, в зависимост, но в Родопите знаете, че ние сме малко по-консервативни, винаги държим на старото. На 21 януари се е начал третия ден от водици. Нали, по такъв начин вървят, всичко свързано с лековитата вода. Та трите дни, отделени 19, 20 и 21, са наречени именно на водици. Предходното пък, 18, вие знаете, по нов е Атанасов ден. На Родопски пък 18 януари се е казал Средезим. И от Средезима заболяват нарастването на деня. Нали знаете, Едров ден или Мечкин ден, може да се казва, 30 ноември, тогава поставяме началото на смяната на Слънцето и месечината или Луната. Тогава започва да нараства. Средезима е това средния период, както пък Илин ден лято. Тоест Атанасов ден или Средезима по Родопски са среде лято или Илин ден пък по-ново, са тези, които са съответно северния вид и южния. При нас казваме, едното разделя зимата, другото разделя лятото. Тук обаче на основен период се е давала реколтата, защото на същия хляб е бил най-важен за самите хора. И именно тази Средезима е било началото да почнат да се заостря палешника на оралото, защото идва пролет, трябва да се изорят земите. Ако има примерно приплоди, които са болни, те се изкарват извън кошарата, т.е. всички нови, които се родят след Средезима или тези водици трите дни, да бъде всяко примерно родено агънце, яре, теле или каквото и да е друго от животните, да бъде здраво. Трите символични дни, казано Йорданов ден, Иванов и Бабин ден, са свързани с ритуалното къпане. Йорданов ден се къпят младите момци, които са станали обаче да бакероват, т.е. не всяко малко момченце може да скача за кръста, т.е. това, което е готово вече да се жени. Както мумите за Лазар, по същия начин. На Иванов ден се къпят пък младоженци, такива, които са венчани през предната година. И с окъпването водата да е тази, която ако имат скарвания, винаги да се погаждат. И нали семейството по никакъв начин да се разтробва. Защото нали миналото разводие нямало. Знаете, тогава се е държало на високия морал и дадените ценности към всяко семейство. И третия ден, именно Бабин ден, той пък е в чест, както казахме, на тази баба или миналото, която играла роля на акушерка, в помощ на родилките. Тук в момента представяме една млада невяста, която в случая има своя първа рожба. На родопски казано, тя е джамия, или т.е. тя е неопитна, или аматьор, да го кажем по-модерно. Първо, защото имаше няколко въпроси към костюма. Може да се изправиш за малко деница. Това е типичният катаденшен или всекидневен костюм, характерен за село Гарнати, област Смолян. За да бъде удобен за родилката, връхната дреха или саята е ачик кръпа, т.е. те няма долен сукман или крила. Знаете, че миналото хумана е нямало, т.е. младата родилка кърми до 2-годишна възраст. За да бъде удобна дрехата, пазната е с лита кройка, т.е. да бъде удобна в нейните дейности.
Другото, което в днешно време, когато се роди дете, цялото семейство се изправя и всички стоят строго над бебето, да не би да шапне, да има някъде слънчица или нещо от сорта. Миналото децата са нямали тази привилегия да бъдат толкова незини. За това цялата грижа е дадена на родилката. До 40-тия ден, в Родопите то се нарича смидаль, в Тракия и в Шопско се нарича погача, в Странджа го наричат къркладисване или 40 дни, щом изтекат на дадената рожба, когато е соленето. Или това е така наречения обред за неналичието на ухание. Знаете, всички междинни части на тялцето играят роля на потни жлези. За да го няма именно това, всяко бебе се е посолявало. За посоляването, т.е. бабата, която помага за раждането, има задача, т.е. щом е свършил един обред, ще свърши и другия, който отново е да посоли бебето на 40-тия ден. И оттам насетне, близките 3 години или докато детенцето вече проходи и проговори, през 3 години тази млада невяста на всеки бабен ден ходи и дарува дадената баба. Затова се е появил празника бабен. Така, за костюма разказахме. В случая, ето къде е малкото бебе, може да го хванеш. Първо да кажем какво представлява. Значи, памперсите са все още демоде, т.е. не са се появили на пазара. Всяко едно бебе, още преди раждането му, всяка млада невяста е трябвало да изткае 2 или 3 ръчно тъкани, или това са димитни, т.е. в 4 нити, ако някой е така в детството си от възрастните знаят. На димитни нити се прави, т.е. на четворна тъкан, по-здрава, и се обкичва с символични орнаменти. Това защо е? Сега ще кажете, в днешно време всяко бебе, нали, знаят как се казва, как изглежда. Но в миналото, да кажем както е моята къща или във всеки един голям родопски дом, са живеели 3, 4, дори 5 поколения. Нали си представяте, че в този дом има 4, 5, 6 сета. Всяка една от тях, да кажем, те раждат вече 7 деца. И тези деца едно, че са първи въточери и се приличат, другото, което те се раждат в много близка възраст. Как? Аджаба младата невяста от всички примерно 7 или 8 момченца, които са родени в близък месец, да разпознае своето. Да именно за това пелената е с символични орнаменти. В днешно време знаете, ето и те ще кажат тяхната професия, гривните, които се поставят. Ама ето видяхме, че в някоя болница стават и размени. Да в миналото да не стават размени, пелената играе роля точно на този бебе. Както виждате, бебенцето е с синя басничка, т.е. това е копелче или момченце. В Родопите копелче, в буквален смисъл, знаем момче. Не е смисъл, който примерно влагат други фолклорни области, че това е извънбрачно или това е осиновено дете и така нататък. В Родопите се казва копелче и моминка, съответно момченце и момиченце. При раждането му бабата има за цел за първи път да го повие, т.е. луксацията, която в днешно време за жалост скобиозите са тези, които са в помощ, миналото също не са били характерни, защото бебето, още от раждането му, докато проходи, повоя е винаги стегнат по неговото кръвче. Т.е. той да иска, но пък сега друго да уметнем, че знаете, в миналото имало този естествен подбор. Да кажем детенце, което е недоносено, родено с някакъв недъг. Т.е. то по естествен начин до ранните месеци си е умирало. Защото грижите са били такива, че оцелява здравото или това, което наистина има в него живеца. Нали, в днешно време се полагат грижи за всички, нали, деца, които са с ЦОП и така нататък, нали, различните болести. Но тогава точно тая функция е била дадена на Всевишния, нали, оставят в негови ръце. Останалото, освен пелената, това се нарича препъсница. Т.е. тук, нали, знаете, гърдичките и сърцето, взимате ето. Днес, хайде, малко прилича или мяса на бабен ден от миналото, но тогава големите преспи, когато примерно младата невяста трябва да иде на гости на бабата, трябва да измине километър или два, да не ги тук гръдния му кош. Знаете, белите дробове трябва да се пазят много. Затова е препъсницата отпред, за да му е винаги топличко. Нали, тя ще го държи в гръдта си, но все пак, ако вее сняг през този период, трябва да го опази, защото пък прадядото и прабабата може невяста да ни обръщат грам внимание, но за рожбата бдят много силно, защото трябва да продължат рода.
И най-накрая повоя с рупника. Тоест днешния флор в ДСК. Колкото повече баби и дядовци, повече рупчета ще има бъдещото внуче. Тоест грошове, казано по, нали, в другите фолклорни области. Така, когато вече е стегнала своята рожба, младата невяста тръгва от своя дом и съответно, в зависимост какво се е родило. Ако е родила кокънче, както в случая, ще изплете мичкани мъжки джурапки, т.е. и те са дар за една от бабите, която е бъбувала. И се дарува по този начин. Ако пък е изродила моминка, са характерните топлучени джурапки, които са пак за момиченцето. Знаете, в миналото нямало, да кажем, спестовни книжки, нямало топчета на бучи или тези модерните подаръци, на която една баба нещо време се зарадвала. Миналото една баба се е радвала на лукум или халва, която се поставя в везена турбичка и тази везена турбичка се дарява по същия начин, като армаган или подарък. И завършиха в случая, тук пак е образа вече към същинските баби, за това, че, нали, е свършила честта си, но тогава не се е заплащала, знаете. От платата се е явявала така наречената кърпа, или на родовски се казва глък. Когато ти приметната глъка, това е символ, че си една или дадената рожба. В случая, когато някой ден седи от този свят, всяка една баба е знаела, че ще я посрещне тази добрина. Вие знаете, езичността е тази, която ни е давала символиката в фолклора. Може би знаете, фолклорните празници нямат някаква религиозна насоченост. Тук играе единствено езическата част. Да, ако тя има 20 рожби, представете си 20 ангели очакват тази баба на другия свят. Така, и чеврицата. Тук пък е символа, може би и вие го знаете, ако сте правили такива възстановки, измиването на т.е. работата, която е свършила бабата, с чеврица. Ето чеврицата се дава в ръцете на бабата, съответно сапуна пък се го премятат невястите. А ако родилка даде сапуна, то следващата, която го вземе, трябва да е не родила, така че със символиката в близката година и тя да забременя да си има рожба. Или пък такива, нали, които са имали проблеми за раждане и тем подобни. И завършека накрая е, че ако пък вече има родилка, но е временна за вторите много рожби, трябва да даде и сърмени търличкове. Това са най-характерният, но вече заслужен армаган за бабата. Когато, нали, той е даден, вече в случая семейството е пълно. Знаете, днешните семейства с едно-две дечица, тогава са били рядко срещани. Тоест всички са били с 7-8, да дори и повече. И завършек може би да бъде, ще попитаме и тях дали знаят, защо плътната връв на всяка рожба в миналото се е рязала именно с сърпа. Да видим дали знаете. Ами, това си жени с него. Да. Житото правим хляб. Да. А хляб е свещен. Абсолютно. Аз така мисля. Да. Някои други предположения, защо точно с сърп. Нали, те имат и ножица в къщата, имат и нож, има брадва, но точно с сърп се е рязала плътната връв. Зърното ще се сееше по кълба и вероятно и това. Пак сме близко. Още рожби. Защо точно е сърпа? Други предположения? Така, в моето детство, нали, аз до преди една година имах така своя изборна информация, моята прабаба, която се отида на 94 годишна възраст. И моето виждане беше, ами защото предимно децата ни са се раждали вкъщи, където се случи я на нива, я в Потуна, я някъде на попрелка на селя, където се случи, там, нали, се ражда и рожбата. И си викам, много често са раждали, може би, на жътва, за това е сърпа. Но това е грешна информация. Значи, пак стигаме до това мъдро и естетическо виждане на старите ни предци. Сърпа е единственият инструмент, който никога не се захабява. А ако тук вече спре да жъне и не отрязва снопите,
се закарва на ковач, който ковач го подостри и отново се ползва. Ако сапчето или дръжката пък се захаби, се сваля и се слага нова. Та откъде идва сърпа? Защото единственият инструмент, който никога не се захабява, винаги е здрав, а и малката рожба с тази символика винаги да бъде здрава като сърпа. Тоест, ако се разболява, примерно и сърпа е болен, натъпил се, отива да се наостри, малката рожба по същия начин да бъде здрава винаги. Именно като сърпа.